Казвам се Людмила Банкова, изпълнителен директор на Дентален център Резидент, град Пловдив. От колко време работите с софтуера на GoDental? Повече от 2 години работиме с софтуера. Как ви помага в практиката? Изключително добре маркетингово ориентиран, с графика се справяме прекрасно, с помощта на GoDental и амбулаторните листове са много окей. Импортирането на рентгеновите снимки, всичко, което ползваме е чудесно. Кои са трите неща, които най-много ви допадат в софтуера? На първо място определено маркетинга, графика и... реално всичко. Нямам забележки. Получавате ли винаги адекватна помощ от колегите сапорта? Колегите от сапорта имам чувството, че са по-скоро наши колеги, отколкото сапорт на GoDental. Те са част от нашия екип, така че сме изключително доволни. Бихте ли препоръчали софтуера на ваши колеги? Бих препоръчала софтуера с най-голямо удоволствие. Бъдете здрави, бъдете все така успешни, бъдете винаги до нас. Ние ще ви подкрепяме с каквото можем. Идеите от нас, изпълнените от вас.